Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео на Minecraft, в което днес играем още един къстъм ап, който се нарича Unreachable 1. Така, знам, че той мап има около 3 или 4 части, това е нещо като puzzle map, който има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 нива, май, но както е. Мапа е нещо като пъзел, паркур, не знам точно как се води. Накратко трябва да измислим как трябва да се минем от едното място до другото и някакво такова. Картата е направена от този човек, който е Mine 52 Productions. Това е първа част, ще има още част, още една част. Така че да, знам, че има още една част. Картата е за 1.89 и аз съм на 1.89, така че доста от вас ми казаха: Хари, играй картите за версите, за които са направени. И вече това правя. Чета преди да започна да снимам някакво видео, защото наистина аз започна да се дразня, когато нещо не работи както трябва. Така, команди, не команди, а правила. Синглплеер, да, сам съм и чек съм. Команд блокове има. Adventure mod, game mod ли? You don't have permission. Добре, може да чупя, да, не може да чупя. Normal. На нормал ли трябва игра? Окей, на нормал съм. Enjoy, окей, мобове не се спомват, което е странно. Това е всичко кварц, което е много красиво. Също така искам да очаквам да скоро един епизод на пакта, който е една голяма промяна, която ще се състои скоро. Така че бъдете на штрек за това и нека да почваме този хубав мап. 3, 2, 1. Така. Hardened clay. Може да се постави на стъкло, блок в кварц и hardened clay. Reset level. Еми, 4 на 3. Да, това е лесно, окей. Така че първото ниво е най-лесното, като гледам level. А не, това е level 1. Така. Може да чупи wooden planks, clay. Може да чупи iron, coal ore и clay. Ще скоча във водата да не се взема кръв. Така, с това мога да чупя планкове. Които, вижте, даже не трябва да ги взимам, те просто да отменим това, може да се сложи на вълна. Ще спланка, значи не трябва нещо още. Ага, кол. Така, и айрон. Тук нещо, не мога да чупя друго. Какво можеше това? Клей. Его клей. Също няма тук, защото ми забавя. А, то, о, то направо ми дава блока. О, това е супер. Тук клей има ли? Няма клей, не виждам клей. Също така играя с това, дето ми прави играта по-светла. Тук е клей. А това ли е клей? Не. А това е, о, това е клей. Окей, два блока клей, тук има нещо. Не. Добре, какво мога да направя? Мога да направя блок оф кварц. А това блок оф айрон. Кварц. То мога да го сложа на кварц. Че. Така, с това мога да направя. Какво мога да направя? Клей, iron ore. С кола ми е интересно какво мога да направя. Окей, начин на вълна. Добре, нека да пробваме. Фак. Едно. Две. Три. 4, 5, 6. Кварц, айрон. О, значи тоя кол е за нищо. Буквално ви казва да се омагосвате на как се така. Какво е това? Може да сложим стон слаб. Блок оф кварц. И стон слаб и стон. Слайм блок. Добре.
Виждам какво е това. Виждам, къде е ниво? А, не, тук. Виждам, че ниво 2 това е. Слабо е. Така че... Що ме е Stone Slabs. Скачаме и... Фак. Добре. Трябва да опитаме. Добре. Спокойно. Всичко е под контрол. Дали мога да напочете? Сванахме цаката. Фак! Не трябва да спринтирам, но... Едно блокче ми трябваше. Добре, значи мога да направя... Не така. Мога да направя... Кой е господ на Майнкрафт? Аз. Знам, че съм аз. Благодаря. Стоун. Кеми плюсвам Стоун Брикс. Там е някаква ръчка, така че... Yes. Така, тук трябва да слизам... Аз това мога да се кача. Стоун Брикс. Това нещо... Чай, това мога да чупа нещо. Кобвеб. О, мога да чупа кобвеб. Така... скелет. Така че ще ги убия тези скелети. Кобвеб. 4 кобвеб. Мога да се направя вълна. Така че вълната... Вие не ми трябва. Вълната Stone Bricks. Това е лесно. Това е много лесно. Така. И така. За сега няма да са много лесни. Блок оф кварц, Stone Cobweb, Stone Swap. Блок оф кварц. Това ще е нещо също. Добре. Почти го направих. Блокъв кварц. Стоун. Не. Дали спръсаках? Блокъв кварц. Не. Така. Лесно ниво. Харесва ми. Може да чупи редстоун ор. Кобълстоун. Редстоун ор. Защо има двамата редстоун ор? Wood, iron ore, окей, дърво. Мога да чупя дърво, нека да видим. Трябва да чупя това дърво. Getting wood, взех дърво за първи път в този свят. Така че да видим. Когато чупя това дърво, какво ли трябва да направя? Имаш нещо като равин, което видях тук, или някаква дупка, не знам какво е точно, сега ще видим. Да видим. Birch wood. Мога да го сложа някъде? Не. Добре. На камък? Не. Редстоун. Нещо тук има ли? Аз взех саплинг. Саплинга нищо не мога да правя. Саплинга не ми трябва. Мога да се дропна. Мога да се кача. Не. Редстоун. Редстоун блок. Редстоун. Кълстон. Да, айрон. Кейм плюсвам Stone, Cobblestone, Dirt, Grass. Cobblestone. Така че тези ги събирам. Така да я какво мога направя. Чудно ми е, ако... Чайте. Блок оф Redstone. Защо пише два пъти Redstone? Това ми е интересно. Така, да видим. Нещо пропуснах ли? Не, майче. Всичко взех, ако не се лъжа. Добре, трябва да се кача така. Това какво може? Stone Dirt. Мога да се кача Stone Dirt. Мога да се кача без да хавя блокове, майче. В смисъл мога правя така. Да, май. Ако не се лъжа. Да. Мога да се кача. Това е хубава тактика. Така че да видим. Какво трябва да направим тук горе, защото се качим и съберем всички тези блокове, така. Добре,
Кавостон. Кавостон. Чакай. Значи те, това дърво не мога. И Iron Ore не мога. Значи Stone Dirt. Чакай, колко блока бе те? Три блока. Stone, Cobblestone, Dirt, Grass блок. Интересно, интересно. Stone, Dirt. О, това не е Dirt. Stone... А, това Dirt ли? Не, това не е Dirt. Stone, Dirt. Има някаква ловка тук. Това. Окей, okay, явно не. Стоун, кабол стоун. Това не ми трябва. Така. Как трябва да го направя това? Stone, cobblestone, dirt, grass block. Stone, cobblestone, dirt, grass block. Това не мога да слагам никъде, което е странно. И това мога да го чупам? Не. Crafting table. А! Чай. Нещо става тук. Което... Значи мога да направя на redstone dust. Което не ми го маха. Iron. А, веднага ми го дава. Обаче саплинга не е така, значи ай рано трябва да използва нещо, какво съм. Какво съм мога взема. Стон, какво стон, дърт, гръз. Стон. What? Чай, какво? Не разбирам. Несно. А? What? Дори се сега го мятах. До сега ми даваше, до сега не ми... Схвана. Не е рано. Дай промено стоун. Стоун. Дали мога да сложа стоун някъде? Окей, това е много трики. Тук построих 1000 блока без да искам. Без да искам стоун. Айрон. Iron и redstone. Какво мога направя? Iron и stone. Че, някъде спускам нещо. Не може да е просто тук. Redstone, cobblestone, wood, iron ore. Stone, cobblestone, dirt, grass block. Stone, значи това може stone и dirt. Това не мога да чупя такова. Добре, ще се рестартирам. 2 hours later. Добре, хора, след толкова много мислене, след моето mastermind мислене и слагане на 3000 блока, които отново рестартирах картата, просто да пробвам дали
нещо аз съм направил грешно. Същото много трябва да я рестартирам, защото не съм направил нещо аз грешно. Дойде ми мисълта да вляза в Minecraft Wiki-то, да изгледам всички рецепти, които се правят с Redstone и Iron Ingot. И видях, че едната от тях е Piston, но Пистонът не се прави просто и така. Трябва ми Iron, Cobblestone и Redstone. Така че мога да мятам, да правя блоковете на Redstone, да ги мятам. Така че Redstone, Cobblestone, т.е. правя печка, което ще остана с 4 Cobblestone, ако не се лъжа. Да, точно с толкова. Така че в момента това го взимам и си правя блокове. Трябва ми 4 Cobblestone, 3 дърво, 3 планка и един Iron Ingot и ще ми даде обикновен пистън. Или ще ми го махнат инвентара, зависи как е направен мап. Дали трябва точно така да го мисля, защото няма какъв друг на... Фак. Няма какъв друг начин да се... да се измисля да се мине този мап. Според мен не видях някаква друга рецепта, която ми помогне, имаш някакви простоти, които не ми трябва да изнам. Така. Газблок, добре. Фак, това не трябва. Така. Трябва да си печка. Слагай веднага. Така. Така. Три дърво. Значи... Едно редстон, ингът, три планка. Да, да, точно. Ингата. Не тука. Не, да, е така. Редстон, планковете и това. Да, е прави пистон. И... Стики пистон. Чай. Блок оф редстон. Ето го моето спасение. Моето сложена. Стон. Оу, ще ме избута. Това беше, това ниво беше едно от най-гадните. Така че продължаваме така. Can we please on stone? И тук няма камък. Fuck. What? Тук няма камък. Това е... А, не ми трябва да съм. Окей, това е някакъв мастър паркур, който трябва някак си да мина. Фак. Добре, добре, сега ще го минем. Окей, това не, това пише стоун, но това не знаех, че се брои като стоун. И сега може ли да се мина мапа? Защо? Така, без никакви грешки, мисля, че това е последното ниво. Чакай. Can we place on block of quartz? А? This isn't possible. Какво? This is unreachable. О, да, това е unreachable, т.е. System error. О. Това е unreachable, така че... What the fuck? Enter Peru. Yeah. Wow, минах мапа с голямо затруднение от ниво номер 5. Май. Така че 1, 2, 3, 4, 5. И unreachable 1 е завършен от мен. Надявам се този мод да ви е харесал. Долу в описанието ще може да си го стегли, да го играете сами и да ми кажете дали за колко време ще го минете или някакви такива. Ако искате Unreachable 2, може да харесате самото видео, също да се абонирате и да оставите коментар нещо като Хари. Искам и Unreachable 2, защото ти си мастермайнда. И да, хора, благодаря, че гледахте. Довиждане!